Регистрация в HMRC като самонайти и получаване на уникален данъчен номер. HMRC Registration UTR. Едно видео, създадено от нас, Help BBG, в което ще разберете кога и защо е необходимо да се регистрирате за данъчен номер UTR в Агенцията по приходи и митници HMRC и как ние бихме могли да ви съдействаме. След като имате осигурителен номер, National Insurance Number, вие може да работите в Великобритания като самонети, self-employed, като native employed или с ваше дружество с ограничена отговорност, limited company. Ако искате да сте законно регистриран като self-employed, трябва задължително да се регистрирате за данъчен номер UTR в агенцията по приходи и митници HMRC. Какво е UTR? Unique Taxpayer Reference и за какво служи? Unique Taxpayer Reference и UTR се издава от данъчните служби на Великобритания, HMRC, когато вие или ваш клиент се е регистрирал за самооблагане Self Assessment. Той се състои от 10 цифри и ще го видите на всеки документ, издаден от данъчните служби. Tax Return SA100, Notice to Complete a Tax Return SA316 или Statement of Account. В зависимост от вида на издадения документ, Номера може да присъства в горния край на документа, точно от Tax Reference, UTR или Official Use. Имайте предвид, че ако сте регистрирани като самонете лице за бизнес такси, вие автоматично ще бъдете записани за всяка данъчна онлайн услуга, която сте избрали. Във всички останали случаи ще трябва да се регистрирате в HMRC за самооблагане, Self-Assessment и да се регистрирате отделно за онлайн услугата. Ако все още не сте регистрирали в данъчните служби, трябва да го направите, за да получите референцията преди да се регистрирате за онлайн услугата. UTR ще ви бъде издаден автоматично, ако сте се регистрирали за самооценка или сте регистрирали Limited. Компания. Как можем да ви помогнем? Ще комплектоваме необходимите документи. Ще ги подадем за вписване в институцията. Ще ви предоставим получения персонален данъчен номер. Какво трябва да направите вие? Да попълните съвестно бланката и ни я изпратите. Линк към бланката в описанието под видеото. Да ни предоставите нужните документи и данни. Да управлявате получения личен данъчен акаунт. Ако не можете или не желаете да го управлявате вие, то можем да го направим вместо ваш срещу допълнително заплащане. Колко ще платите за услугата? Нашата такса е 40 паунда. Ако желаете предварителна или допълнителна консултация по казуса, ви поръчайте я чрез линка в описанието под това видео. След колко време получавате данъчния номер. Ние задействаме услугата до 5 дни от получаването на вашите данни. Писмото за регистрация в данъчните служби получавате след около 2 Седмици. Нашите услуги са над 100 броя. В тях са включени иммиграционни, счетоводни, социални помощи и надбавки, квалификации и обучение, съдействие за кандидатстване в британски университети, преводи за страховки, кредитно сие, ипотечен брокер услуги предлагаме, административни и други услуги.